Здравейте! Казвам се Георги Вълков и днес ще ви представя книгата "Сърца за изтръгване" на френския писател Борис Вян, която може да се използва и за шапка. Борис Вян се появява на литературния небосклон непосредствено след Втората световна война. Той е музикант, писател, изобретател, преводач. Освен първата му книга, която е една от първите му книги, която е неизвестната "Пяната на дните", той остава голямо творчество от стихотворения, песни, но за мен "Сърца за изтръгване" е неговото най-специално литературно произведение, защото в него той осъжда човешката природа повече, отколкото в всички останали. Той винаги е изпитвал една ненавист към мрачните кътчета на човешкото сърце. В тази книга това се усеща най-силно и препоръчвам да я прочетете от мозъка на Коста.